Здравейте, уважаеми приятели! Днес трябваше да ви покажем пещерата Магура, но тъй като нашият екип видя нещо доста интересно вчера, решихме да ви го покажем, тъй като в момента се намираме в период на предстоящи парламентарни избори. Политическа партия ГЕРБ представиха вчера по шоуменски начин своята кандидат листа за Видин. Ще попитате защо да е шоуменски? Вижте сами! Направи ни впечатление, че по време на обявяването на кандидатите от политическата партия ни напомниха за едни други събития от шоу-бизнеса, които доста ни веселиха. За нас тримата натискайте яко! Ваше аплодисменти за Борислава и за Галена! Борис Дали! И докато в предните редици от публиката се чуваха овации, отзад видинчари скандираха ето така. Нека влагаме разум, а всеки демокрацията позволява да си пусне гласа, господи да си пусне. Аз се радвам на децата, че като до сега за 10-ти наследен съм дал над 50 000 гласа за програма. Над 50 000. И на вас ще ви дам. И докато ни се радват тези деца, аз обещавам, че неуморно ще работим за тях. Хайде сега да си пускат плашки, да си пускат компромата и да си говорят какво приличат. Ние сме се нагледали и наслушали на техните 22 години неща. Желая ви да сте живи и здрави. Много успехи. И понеже вие ще бъдете малките дълго време живи, запомнете ми вие думата. Направиме ли 4-лентовия път до Видин, това ще стане един от най-привлекателните райони в тази природа и в тази река да живеем. Запомнете ми я думата. В целия си блясък и емоция не можахме да видим обаче най-големия фен на партията, червенобрежкият Славей Веско Маринов. Знаеш ли колко отдавна за тебе мечта? Може би Цветан Цветанов отново е спрял да му вдига и в момента изпълнителят е обиден на партията. И тъй като пред изборния ми слоган е имаме воля, оставяме на вас да решите дали е така. В следващия епизод на Извън обектива ще видите величествената пещера Магура.